Здравейте! В това видео ще ви покажа как да регистрирате потребител на заместник, който не работи с програмата Hippocrates Cloud. Първо трябва да отидем на началната страница на програмата, след което да натиснем "Искам да използвам системата, но нямам Facebook или Google профил или КЕП". Сега въведете имейл адресът на заместникът. Натискаме регистриране и изпращане на имейл за избор на парола. След което отваряме пощата, чийто имейл сме задали. Натискаме "Моля, кlikнете тук" и ни отваря страница, в която трябва да си въведем паролата. Както виждате, за дължината и сложността на паролата има няколко изисквания, които ние трябва да спазим. След като сме въвели паролата, натискаме "Задаване". След като въведем избраната парола, натискаме "Вход" и продължаваме с регистрацията на заместника. Натискаме "Аз съм заместващ лекар по смисъла на НЗОК и не работя в практиката", след което въвеждаме номера на практиката, в която ще заместваме. Натискаме "Напред" и избираме титулярата. Въвеждаме името на заместващият лекар и записваме неговите имена. С това регистрацията на заместника приключва. Екип Hippocrates ви пожелава приятна работа!